Тази седмица посвещаваме новините за премиера Борисов на визитата му в страната на изгряващото слънце. Както се казва, най-сетне в Япония слънцето изгря. След пристигането, първата работа на премиера бе хубавичко да се наспи. Премиерът Бойко Борисов посети една от най-известните туристически дестинации в Япония – Камакура. Всички министри се снимаха пред Буда, само премиерът Борисов не дойде. И обясни, че имал проблем с часовата разлика. Да чуем обяснението. 6 часа заспах. Вие не знам как заспахте. Беше много тежко климатизиране. Веднага след като научила, че премиерът е пренебрегнал, 800 годишната статуя на Буда сложила край на живота си чрез традиционното за Япония харакири. Бойко Борисов коментира така. Аз много пъти съм бил в подобни храмове. За да сложи край на самоубийствата на честта, премиерът все пак се събуди и... отида на демонстрация по яйджуцу, японско бойно изкуство по вадене на меч. Отиде и така се вдъхнови, че кръвта му кипна не на шега. За финал премиерът, който има черен колан по кората, дори показа уменията си. Борисов впечатли домакините с сложна хватка, приложена на министра на земеделието Мирослав Найденов. Да проследим отново какво се случва. Приказките "моля другарко, Бойко ма бие" няма да важат. И го набих. Въпреки официалния прием в негова чест, Борисов не издържа на видяното и се включи с хватките, които умее. Партньор по неволя му стана министърът на земеделието Мирослав Найденов, който накрая дори загуби едно от копчетата на сакото си. Истинско чудо е, че земеделският министър все още стои на крака. Представете си как я играят тази игра двамата на заседание на Министерския съвет. Но визитата на премиера не бе само сън и забавление. Вижте анализа на международното положение, който той направи веднага след самоубийствения атентат в Русия. Вижте, в държави, където службите са в пъти по-силни от нашите, им се случва това и те не могат да предотвратят нищо. Така че ние разчитаме на балансираната си външна политика, че с арабския свят и с Палестина и с всички държави там сме в изключително близки приятелски отношения. Ако някой все още има съмнение за балансираната политика на България, ето и доказателствата. Арабския свят прави бизнес в България, а на всеки ъгъл има дюнер. Да, то дет се вика, дюнерът е най-сигурната защита срещу атентати. Правете дюнер, а не война! Тук не е фалафел. Арабския свят прави бизнес в България, а на всеки ъгъл има дюнер. Но когато хората говорят на един език, опасността от конфликти отпада от само себе си. Йо-чо-джо, какого шо-доно, аната ва кейсей нинджо самнен. С тези думи премиерът поздрави шампионът по сумо, но това далеч не изчерпваше познанията му по японски. След 5 дни в Япония Бойко Борисов вече може да брои на японски. Ични саши гору. Нещо друго? Знае и как е министър-председател на японски. Шуша. Как? Шуша. Шуша. И тъй, срещата на Шушо Борисов в Япония приключи. Оставаше само да се почерпят. Едни от най-добрите майстори-готвачи на Токио показаха на премиера как се прави суши. А през това време премиера за какво си говореше? Вашето село прасета. Хвали ли сте? Прасета сега. Да ми ги седнали за половин час в правене кожички, ивички. Най-хубаво си е на село, кожички, ивички, кървавица, бахор. Уния сурова риба ми предлагат. Абе, японска им работа.